Дни преди вота продължават и проверките на главна дирекция ГРАО за регистрираните по места гласоподаватели. На над 1700 адреса са регистрирани по над 20 души. Оказва се, че в Горна Оряховица на един адрес има 138 човека. За случая разказват кореспондентите ни от Велико Търново. На улица Тунджа, номер 2, живеят 138 лица, показва справка от главна дирекция ГРАО. Значи, казвам ви, цялата улица се води Тунджа 2. Само, че вече те са на блокови после. Блок 1, блок 2, блок 3 входови имат. Нали, вход А, вход Б, вход В. Нали, просто то е като цяло Тунджа 2. Филип Сашев живее повече от 30 години на улица Тунджа. По думите му и други имоти на нея с административен адрес с номер 2. Това е цялата улица Тунджа 2. Значи те се води Тунджа 2. От там до края. А вие живеете на номер? Не сме на 2. Колко души сте тук? Ами тук за сега сме с жената. Оказва се, че от общината в Горна Оряховица са запознати със случая. Според тях обаче нарушение на закона няма. Там има няколко сгради, един блок и няколко къщи, които са с един и същ административен адрес, а именно Тунджа 2. Повечето от лицата, които живеят там, са действително многодетни семейства, повечето от тях са извън страната, но не са заявили настоящ адрес на територията на друга държава, поради което излизат в избирателните списъци. Там има множество хора, които са с адресни регистрации още от 2000-та година насам. Това не са нови регистрации, които да са направени в последните 6 месеца или една година, за да се търси някакъв изборен туризъм, да, и някаква злоупотреба. Проверките по случая продължават. А освен казуса с адресните регистрации на улица Тунджа 2, такива ще бъдат направени и в няколко села в общината.